Не можем да сме сигурни, че имаме за какво да живеем, докато не сме готови да дадем живота си за това. На 9 октомври 1967 година е разстрелян от ЦРУ един от най-известните революционери на всички времена и народи. Комуниста, команданте Ернесто Че Гевара. Здравейте, приятели, здравейте, казвам и на радиослушателите на радиостанция Венс Еремос. Вие сте с военни новини и с мен Павел Иванов. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 9 октомври 2022 година, ще ви разкажа след традиционните си въпроси. Първият ми въпрос е към българската политическа каста и то е: защо продължавате да подкрепяте нацистския режим в Киев? Вторият ми въпрос е към вас, нашите зрители, и то е: съгласни ли сте, че фашиста е същество, което изпитва удоволствие и се радва на страданието на други хора? Ние държим на вашето мнение, държим на вашите харесвания, коментари или позиции, които може да оставите под видеоклипа. В рубриката Герои на свободата ви представям матрос Николай Каширин. Действайки като част от гвардейска штурмова група от морски пехотинци на Тихоокеанския флот, матрос Николай Каширин освобождаваше един от големите градове, намиращ се под контрола на украинските националисти. В една от битките на гвардията матрос Каширин открил вражески снайперист, действащ в зададената посока. След като оценил ситуацията, Николай, умело използвайки условията на терена, приближавайки се до оборудваната снайперистка позиция, унищожил вражеския стрелец с точен изстрел от огнехвъргачка. Какво се случи по фронтовете на Украйна на 9 октомври? Снощи е бил нанесен удар по казармите на украинската артилерийска бригада в Запорожие, в които киевския режим е струпал голям брой наемници от повече от 30 държави. В Николаевска област е унищожен склад с над 200 ракети за Хаймърс и Ураган, принадлежал на 61-ва пехотна бригада на въоръжени сили на Украйна. В началото на деня украински формирования обстреляха луганското селище Старобелск с Хаймърс. В Купянско направление бяха отбити атаките на батальони на въоръжени сили на Украйна и чуждестранните наемници в района на Харков и Луганската народна република. Унищожени са над 50 украински военнослужащи, един танк и 9 бойни бронирани машини. В Краснолиманско направление на артилерията бяха унищожени 4 украински диверсионно-разнавателни групи в района на Ново Водяное, Кармазиновка и Макеевка. Ликвидирани са 17 бойци, 2 пикапа с тежки картечници и една кола. Отбити са всички атаки на въоръжени сили на Украйна в Луганско направление, като са унищожени над 120 украински военнослужащи, 3 танка, 7 бойни бронирани машини и 11 автомобила. Посока Запорожие, въоръжените сили неуспешно се опитваха да се закрепят в няколко населени места. Унищожени бяха около 100 военнослужащи, 2 танка и 5 бойни бронирани машини, както и 6 автомобила. Поради загуби, въоръжените сили на Украйна не атакуваха в посока Николаев Кривой Рог. Само безвъзвратните загуби в тази посока надхвърлиха 30% от щатния състав. Според сводката на Генералния щаб на въоръжени сили на Украйна, през деня е имало почти 40 бойни сблъсъка. Най-напрегната ситуация се наблюдава в посоките Бахмут и Авдеевка. Руските части атакуваха в населените места Терни, Соледар, Бахмутское, Бахмут, Иванград, Первомайск, Опитное, Невелское и Победа. Нанесени са 3 ракетни и 26 въздушни удара, а също така имало и 75 залпа от реактивни системи за залпов огън. Какво се случва в Донецката народна република? През деня беше съобщено, че през изминалото денонощие противника е изстрелял 253 снаряда по кварталите на 11 населени места на републиката. В резултат на обстрела са загинали 3 цивилни, а 6 са ранени. Пострадали са 17 жилищни постройки и 3 обекта на гражданската инфраструктура. Продължават боевете за Первомайское. Съюзническите сили успяха да овладеят украинско укрепление в тази посока. След ожесточени боеве на бойците на частната военна компания Вагнер, напълно са прочистени районите на село Зайцево, югоизточно от Бахмут. Ситуацията в този район за въоръжените сили на Украйна продължава да се влошава. От интересното, бившият президент на САЩ Доналд Тръмп призова всички страни в конфликта в Украйна да се върнат към преговорите възможно най-скоро. В противен случай, смята той, света може да се окаже насред трета световна война. Освен това, според Тръмп, сегашното правителство на САЩ всъщност е виновно и е принудило Москва да започне специалната военна операция. Това е информацията, с която разполагаме към този момент за случилото се на 9 октомври 2022 година. Пожелавам на целия български народ мирно небе и мир на земя.